en esa casa. Entonces, gumite za magone, ne? Ne, on je drug. Drug je? Ne vidim nas tukaj. Gumite za magone tukaj, ne, ne ga vidim. Tam je ostanalo nekada, cepilo. Ne, ne, pred mene nekada. Беше. Тоа е такова. А, е това е гумени бутуши. Подготовка. Има някой път. Хозгър в баньер просто. Да. Мога да разбера тия мудроди какви са хозгър. Хозгът се, ма и те са с такива гуми. Ага, така. Това е с джапанките.